Здравейте! Вчера ми попадна една новина, която ме разтресе. Тя се отнася за пешеходните пътеки. Жена в Стара Загора е блъсната от цели 2 автомобила, докато пресича на пешеходна пътека и се намира в реанимацията в тежко състояние, с опасност за живота. Използвам всеки подобен случай да обясня на моите деца, че пешеходната пътека може да ти дава предимството по закон да минеш преди автомобилите, но не ти осигурява нужната безопасност от невнимателни, арогантни или още по-зле пияни шофьори. Затова човек сам трябва да се пази. Това, което го разправям на моите деца, има голямо отношение и към велосипедистите, и към мотористите, и затова сега ще поговоря в това видеообращение към вас. Братя и сестри на 2 колела, ние сме невидими. Невидими за всички шофьори, каращи по-големи превозни средства. И защо е въпроса? Защо си мислите, че е така? Това е свързано с еволюцията. Човешката еволюция. Хилядолетия наред хората, а и не само хората, животните също, в природата се пазят и избягват големите и страшни хищници. Това нещо се пренася и на улицата. Съвсем естествен процес е шофьорите на автомобили да се оглеждат, благодаря, за други автомобили, за камиони, за нещо, което може да им навреди, нещо, което може да ги нарани, нещо, което може да ги убие. В тази категория не попадат мотористи, велосипедисти и пешеходци. Поради тази причина и не ни забелязват. Просто не ни забелязват. Въпросната жена, с която започнах, пресичайки на пешеходната пътека, аз съмнявам, че шофьорите, които са я блъснали, са имали желанието да я ударят. И след това да платят солени глоби и да се водят дела, евентуално да лежат в затвора за непредумишлено убийство. Сериозна работа е това да шофираш 1-2 тона автомобил. Това си е оръжие в ръцете и краката на всеки един човек. Както виждате, може да отнесе някой пешеходец супер лесно. Дядо, малко засиде и всъщност самата причина защо се ударили се крие в тази психология, тази дълбоко заложена психология в бозайника. Да се пази от големия и опасния, а не от малкия. Те просто не са я видели. Те просто не са обърнали внимание. Някои могат да повдигнат въпроса за вината. Кой е виновен в този случай? Веднага ще кажа, жената си е виновна. И ще се обоснова защо. Да, по закон шофьорите трябва да пропуснат пешеходците. И самите шофьори, и те имат вина. Да отнесеш пешеходец на пешеходна пътека си е сериозно престъпление. И се надявам да бъде преследвано от цялата строгост на закона. Не трябва да има такива случаи. Не трябва да умират хора по пешеходните пътеки. Но къде е тук вината на въпросната жена? Нейната вина е, че не е внимавала. Тя трябва да се пази от по-големите хищници, от автомобилите. И тя ще плати много по-висока цена. Не просто глоба, не просто условна присъда или затвор, а тя ще плати със здравето си, а може и с живота си. И това нещо
защото имала дързостта да не се подчини на еволюционните закони, на природните закони, да се пазиш от по-големия. А е разчитала само единствено правилника за движение по пътищата да я опази. Не става така. Искрено съжалявам и се извинявам, че използвам за пример този случай. Ако някой от близките на тази жена гледа в момента, съболезнования, дано се оправи, да не стигаме до нещо по-лошо. Но това е просто един от стотиците примери, които ми попадат ежедневно. Нека имаме съзнанието да се получим от тях и да не разчитаме на случайността. На всяко едно кръстовище трябва да се огледаме. Ето там има пешеходна пътека между онези двата блока. Легнал полицай, ограничение 30. Но нищо не пречи. Аз и тук съм виждал невнимателни шофьори как прелитат. Пресичайки пешеходната пътека, трябва да се огледаме. Ние, които сме на мотоциклети, велосипеди, преминавайки през кръстовището, нищо че свети зелено, трябва да сканираме и да внимаваме дали някой автомобил ще премине пред нас, ще пресече нашия път, предизвиквайки ПТП. ПТП, от което ще пострадаме самите ние, защото сме доста по-уязвими. Ние сме малките, на дъното на хранителната верига, така да се изразя. Ето го, не внимава, пресича, коли минават, намалявам, спирам, гледай. Така ли се обръща тук, бе, мацко? Винаги на щрек за такива неприятни изненади. Помнете, невидими сме. Невидими за по-големите. Затова ние трябва да ги видим и ние трябва да осигурим безопасността си. Отваряйте си очите на 4, за да не пострадате, и не разчитайте на правилника да ви защити. Това е от мен. Чао, до нови срещи и карайте безопасно!